Здравей, как си? Много хубава снимка имаш. С какво си облечена? Красавице, кога може да се видим? Не ви показваме лицата на тези хора, защото те са анонимни. Такива са и в интернет, когато се опитват да общуват с деца. Да си чатиш с непознат и ти да останеш такъв е възможно благодарение на ново мобилно приложение. То се казва Телоним и набира опасна популярност сред децата. Децата могат да си чатят с непознат, те самите да останат анонимни и за съжаление през това приложение вече имаме два сигнала, един за онлайн тормоз, другия за опит за среща с педофил. Най-засегнатата възрастова група са децата от 7 до към 11 години, там е най-силният педофилски интерес. Около 80% от жертвите на подобни посегателства са момичета. Ако едно дете е обект на онлайн тормоз, всичко това може да бъде забелязано първо от промяната в неговото поведение. Да престане да влиза в интернет и да прекарва време под компютъра, това е сериозен сигнал, че може да има проблем с онлайн тормоз, защото по този начин детето се опитва да избегне контакта през интернет с тези, които го тормозят. Може да се стигне дори до случаи, в които детето престава да се храни. Онлайн тормоза е сериозно предизвикателство за децата. Те рядко споделят вече когато ситуацията е излезнала извън контрол. И затова смятаме, че училището и училищната среда и учителите имат какво също да помогнат и да бъдат по-активни. Експертите по безопасен интернет съветват винаги, когато инсталираме ново приложение или си чатим с непознат, първо обстойно да проверим каква информация има за него в интернет. Това, на което учим децата, е първо, пусни през Google проверка по имейл адреса. Ако даден профил, даден потребител има профилна снимка, трябва да се провери през Google изображение и да се види тази или снимка на същия човек на какви други сайтове се появява и тогава може да ми светне лампичка, че този 12 годишен младеж всъщност е някакъв Чарлз от Аризона, а пък той се представя за пешко от съседното училище, значи нещо не е наред. Разговорът в семейството и вниманието към детето са най-ефективните средства срещу онлайн тормоза. Възможността за активиране на опцията родителски контрол има за цел не да ограничи свободата на децата, а да ги предпази, категорични са експертите.